слово на президента на републиката. Уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми заместник-председатели на Народното събрание, народни представители и министри, уважаеми ръководители и представители на държавни институции, съдебната и местната власт, уважаеми президент Стоянов, уважаеми български учители, творци, дейци на културата и изкуството, ваши високо преосвещенства и представители на религиозните общности, уважаеми генерали, адмирали и офицери, ваше превъзходителство, дами и господа, едва ли има друг празник, който да сплотява цял един народ около светлината на просвещението. За мен е чест и удоволствие след 2-годишно прекъсване отново да бъда домакин на приема по случай 24 май. Деня на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Този най-светъл и съкровен за всеки българин празник. Но това е само символично. Защото буквите, езикът, културата са нашият общ дом. Те са вградени здраво в темелите на българската държавност и идентичност. Делото на светите братя Кирил и Методий ни отреди благородната мисия да бъдем държава на духа. Наш дълг е тази историческа за България мисия да се утвърждава и днес. И това е призванието на всички родолюбци и просветители, които осъзнават своята отговорност към отечеството и света, към бъдните поколения. Но днес всички сме само българи. В иерархията на духа и културата нито богатството, нито властта са меродавни. Тук важно е благородството на духа. И затова се радвам днес тук да бъдат толкова съвременни български будители. Нашите учени, които градят бъдещето ни със своите открития, представителите на читалищното, библиотечното и музейното дело, които съхраняват нашите постижения, за да ги дарят на бъдните поколения. Нашите творци, хората на изкуството и перото, които поддържат съвестта ни жива, които ни вдъхват самочувствие, сплотяват ни около нашите национални идеали и разнасят славата на родината по света. Радвам се да видя стотици български учители, от които започва пътя към знанието на всеки от нас. Духовниците, които ни подкрепят с вяра и упование в мигове на изпитание. Българското офицерство, носител на достоинството на нацията. Благодаря на всички вас, които съхранявате една вековна култура и обогатявате с таланта си, които със слово и дело градите бъдещето на България и задълбочавате връзките с нашите приятели от голямото европейско семейство и от целия свят. Дълбок поклон пред вашите усилия. Честит празник!